Ако тренираш, ядеш чисто и въпреки това имаш упорит корем и ниска енергия, спри за момент. Причината най-вероятно няма нищо общо с дисциплината ти. Много хора си мислят, че трябва да ядат по-малко, да тренират повече и да пият още кафе, за да избутат деня. И после се чудят защо нищо не се променя. Ето какво всъщност се случва. Кофеина повишава хормона на стреса, а стресът кара тялото да задържа мазнини в областта на корема. Ако пиеш 4-5 кафета дневно, изпращаш този сигнал 4-5 пъти на ден. После се опитваш да го изгориш във фитнеса, докато сутрешното кафе продължава да поддържа този цикъл. И това не е всичко. Стресът влошава съня ти, замъглява ума ти, намалява енергията на клетъчно ниво и влияе на тестостерона с времето. Затова се чувстваш по-бавен, по-уморен и без никаква мотивация. Не можеш да натренираш стреса, трябва да го регулираш. И тук идва решението. Има адаптогенна гъбена смес, която естествено подпомага стресовата реакция на тялото. Кортицепс за енергия през целия ден, лъвска грива за фокус и ментална яснота, рейши за имунната система, чага за общия тонус и жизненост и елтианин, който намалява усещането за стрес и напрежение. Хора, които са били в застой, се връщат след 3 седмици по-мотивирани, в по-добра форма и с повече енергия. Същата храна, същия живот, различна сутрешна напитка. Това е Cosmic Flow. Кафе с гъби адаптогени.